Е така, дами и господа, в рамките на следващите 90 минути игрово време, а вероятно и малко повече, предстои да научим отговор на въпроса. Взел ли си е ЦСКА поука от последните мачове срещу Ботев Пловдив или канарчетата отново ще се превърнат в черна котка за своя опонент? Взел ли си е ЦСКА поука от последните мачове срещу Ботев Пловдив или канарчетата отново ще се превърнат в черна котка за своя опонент? Close till I get up. Time is barely on our side.